Здравейте! Здравейте! Днес ще ви разведем и с тази гигантска туалетна. Да, много е гигантска. Ето и отстрани. Това е казанчето. Тук се пуска водата. И отзад трава. О, магазини, наистина, колко време си го правила? Кое? Туалетната. А, сутринта. О, Боже. Това е първи етаж. Който е малко капещ. Да. Малко. И тук е втория. Обзаведен набързо. Жени, чакай ме! А! Това е Дакита 24. И е сме Каролине. Представят! Туалетна номер 1. А може да разгледам онази къща и там? Добре. О, това е онази подобна, дето с Давид проехме, помниш? Малко по-малко. Опа. Ако намерих дупка, знаеш, че от мен.